Юху! 20 години Юпи! Пожелавам с къси ентусиазъм да реализираме още много смислени и успешни проекта. Скъпа Мария, бъди много здрава, все така усмихната и енергична и продължавай да се впускаш в предизвикателствата с безкрайния си ентусиазъм и да заразяваш всички желанието си за успех. Много, много целувки от нас! Скъпи щастливи юнайтери! Страхотно е да запишеш в историята си 20 години. Наричам ви щастливи, защото и в най-малкият имейл излъчвате щастие. Запазете този ентусиазъм и тази енергия, защото така животът, бизнесът и всичко около нас са по-красиви. Честит празник, приятели! Юпи! Открихме телепортацията чрез маркетинг комуникацията. От PR лидер на 20 век след само 20 години, United Partners се превърна в PR лидер на 21 век. Ще се видим в 22 век, когато сигурно ще сте открили и PR-а на Юпитер. Мария, нали знаеш, позитивизмът ще спаси света или ще ни направи по-добър. Приятен полет във времето. Честит рожден ден, United Partners! Когато аз ставах на 20, ти ми се довери с първите ми големи проекти. Мария, you people, тепърва започваме! Dear Maria and UP team, happy anniversary! We've done great projects together and I wish you 20 more years of great projects. Big love! Честит рожден ден, Мария! Поздравления за работната етика и чудесния екип, който си събрал около себе си. От Facing the Sun и Биограф, поздрави! Добър вечер от Манчестър! Мила Мария и Юпи Тим, честит ви юбилей! Бъдете все така наградена на вълната, отворени към новото, креативни, свежи и забавни. Хей, Мария, пожелавам ти следващите 20 години да бъдат изпълнени с много вълнуващи моменти, предизвикателства, динамика, изобщо супер забавни неща и искрено се надявам да минат малко по-бавничко от първите 20, за да може по-дълго време да им се насладим. Happy birthday, United Partners! You're a great team and I wish you all the best for the next 20 years.